Днес ще си говорим за една от най-важните теми в съвременния маркетинг – дигиталната реклама. Тя не е просто банер в интернет, а стратегически инструмент, който свързва бранда ви с точните хора в правилния момент и в подходящия контекст. Ние от MeMotion вярваме, че рекламата е двигател за растеж, интегриран с цялостната бранд идентичност, съдържание и комуникация. Но какво всъщност представляват дигиталните реклами? Това са платени публикации, които виждаме в социалните мрежи, търсачките, сайтовете или мобилните приложения. Тяхната сила е в прецизното таргетиране и възможността да измерваме всеки резултат. Така бизнесите могат да достигнат до точните клиенти, да управляват бюджета си ефективно и да изграждат доверие към своя бранд. Успехът на дигиталната реклама започва с правилното таргетиране. В MeMotion настройваме рекламните акаунти, така че да работят дългосрочно. Чрез MetaPixel и Google Tag Manager се събират данни за поведението на потребителите, създават се точни аудитории и се прилагат ретаргетинг стратегии. Това е особено полезно за онлайн магазини, където персонализираните реклами могат значително да увеличат продажбите. Следващата стъпка е управлението и оптимизацията на кампаниите. Екипът ни дефинира ясни цели, дали се търси повече трафик, ангажираност или продажби. Следим резултатите в реално време и оптимизираме кампаниите според поведението на аудиторията. Така всяка инвестиция носи реален бизнес резултат. Facebook и Instagram са идеални за визуално съдържание и емоционални кампании. LinkedIn е подходящ за бизнес комуникация между професионалисти, а TikTok помага на брандовете да достигнат до по-младата аудитория по креативен начин. Google Ads остава незаменим инструмент за достигане до хората точно в момента, в който търсят вашия продукт. Тук комбинацията от Search, Display и Performance Max кампании осигурява пълно дигитално присъствие и видимост. Не бива да забравяме и допълнителните канали като YouTube, Spotify и Viber. YouTube изгражда емоционална връзка с аудиторията. Spotify достига до хора в момент на релакс, а Viber е чудесен за локален бизнес и бързи съобщения с висока видимост. Дигиталните реклами са част от по-голямата маркетинг картина. Когато са интегрирани с стратегия, съдържание и анализ, те се превръщат в реален инструмент за растеж и успех. В MeMotion помагаме на бизнесите да се развиват устойчиво и да превръщат вниманието на хората в реални резултати. Ако искате да научите повече за професионалното управление на реклами, можете да се свържете с нас чрез сайта или профилите ни в социалните мрежи.